Здравейте, приятели! Искам да се подготвите, защото днес ще направим нещо различно с вас. Няма да ви развивам теории или да ви обяснявам с научни термини. Вместо това ще ви дам възможност вие сами да откриете истината за собственото си здраве. Затова спрете да правите каквото и да е. Само след 60 секунди ще знаете дали червата ви имат нужда от помощ или са в отлично здраве. Няма да ви е нужна лаборатория или специални анализи. Необходими са само 60 секунди и да бъдете честни сами пред себе си. Готови ли сте? Хайде тогава да започваме. Знаете ли, че червата ви комуникират с вас във всеки ден, като ви изпращат сигнали и предупреждения за помощ? Но при повечето хора става така, че те не знаят как да ги разчитат. И точно за това сега ще направим тест, който е много важен за вас. Защото може би от година игнорирате червените флагове, мислейки си, че това е нормално, или при повечето хора е така, или пък то ще си мине само. Ще ви дам малко инструкции за теста, как работи. Това са 12 въпроса, като всеки отговор да носи точки. В края на теста ще заберете точките и ще разберете към коя категория принадлежите. Вземете си нещо за писане или ако ли не, просто присмятайте на ум. Важното е да бъдете честни със себе си. Това не е в никакъв случай изпит, който трябва да издържите, а диагноза, която може да ви спаси от години страдания. Готови ли сте? Тогава да започваме. Първият раздел от въпроси е свързан с храносмилането, като давате по една точка за всяко да и 0 точки за не. Въпрос 1. Изпитвате ли подуване редовно поне 3-4 пъти седмично? Въпрос номер 2. Има ли дни, в които стомаха ви изглежда по-голям сутрин, отколкото вечерта? Въпрос номер 3. Има ли храни, след които почти винаги се чувствате некомфортно? Например, газове, чувствате тежест или имате киселини? Въпрос 4. Ходите ли до тоалетна по-малко от веднъж дневно или пък повече от 3 пъти дневно? Преминаваме към раздел 2, който е свързан с енергията и настроението, като точкуването е по същия начин. По точка 1 за всяко да и 0 за не. Въпрос номер 5. Събуждате ли се уморени дори след 7-8 часа сън? Въпрос 6. Имате ли спадове на енергията през деня, особено след обед? Въпрос номер 7. Чувствате ли се замаяни или ви е трудно да се концентрирате? Въпрос 8. Настроението ви променя ли се драстично, без видима причина? Преминаваме към раздел 3, който засяга имунитета и кожата. По една точка за всяко да и 0 за не. Въпрос номер 9. Разболявате ли се повече от 2-3 пъти годишно? Въпрос 10. Имате ли проблеми с кожата, като акне, екзема, сухота или сърбеж? Въпрос 11. Страдате ли от алергии или хранителни непоносимости, които преди сте нямали? Въпрос номер 12, който е последния. Приемате ли или сте приемали антибиотици през последните 2 години? Добре, а сега е време да съберете точките си. А ако имате от 0 до 2 точки, сте в зелената зона, което е чудесно. Червата ви са в добро състояние, организмът ви функционира както трябва, но разбира се, не спирайте до тук, защото профилактиката е ключова. Продължавайте да се храните добре, както микробиома, така и вие, пийте достатъчно вода и управлявайте стреса. Един важен съвет. Вижте предложението за книгата 40 еликсира за здрави черва, за поддържаща програма. А ако имате от 3 до 5 точки, вие сте в жълтата зона. Тук трябва да се внимава. Червата ви изпращат ранни предупредителни сигнали. Вие не сте в криза, но сте се запътили натам, ако не предприемете нужните действия. Какво се случва? Микробиома ви е в дисбаланс, може би има лек възпалителен процес и чревната бариера започва да отслабва. Какво тук е необходимо да се направи? Сега е момента за действие. 30-дневният рестарт може да ви върне в зелената зона, преди проблемите да станат хронични. От 6 до 8 точки сте в оранжевата зона. Това вече може да се каже, че е сериозно, защото червата имат нужда от помощ. Вероятно живеете с тези симптоми от месеци, че дори и години, мислейки си, че това е нормално. Какво обаче се случва? Силен дисбаланс на микробиома, вероятно имате повишена червна пропускливост и хронично възпаление. Това вече засяга всички системи, а именно имунна, нервна и хормонална. Какво е необходимо да направите? Нуждаете се от структуриран протокол, което означава 30-дневния рестарт плюс еликсирите са само минимум, който трябва да бъде направен.
силно препоръчвам консултация с персонализиран план. Ако имате от 9 до 12 точки, вече сте в червената зона. Приятели, ако сте тук, не се отчаивайте, защото трябва да знаете, че не сте сами и не е късно. Но трябва да действате незабавно. Какво се случва при тази ситуация? Вие сте в тежък дисбаланс на червата, с множество дефицити на хранителни вещества, хронично възпаление в цялото тяло и съответно имунната система е компрометирана. Какво е необходимо да се направи? Нуждаете се от холистичен подход и професионална подкрепа. Свържете се с мен директно за консултация, защото червената зона изисква персонализиран план, наблюдение и поетапен протокол. Естествено, че добрата новина е, аз съм виждал стотици хора, които са в червената зона, да се върнат към пълноценния си начин на живот. Тялото има невероятната способност да се възстановява, особено когато му дадете правилните инструменти. Без значение в коя зона попадате, искам да знаете само едно. Това, което измерихте днес, е само отправна точка. Вашите черва могат да се възстановят и микробиома ви може да се балансира, а енергията ви да се завърне отново, но естествено, че това, разбира се, изисква действие от ваша страна. И преди да продължа, искам да благодаря на всички от вас, които вече закупихте книгата "Тайната на здравите черва". Получавам всеки ден от хора, които споделят как тя променя живота им. Това е причината, поради която правя всичко това. А именно да бъда полезен на всички вас. А за тези от вас, които все още се колебаят, в тази книга ще намерите информация, която няма къде да намерите другаде, нито в интернет или в други книги, нито пък от вашия лекар. Това са протоколи, които съм разработил лично през годините, работейки с стотици случаи. Линкът е отдолу в описанието под видеото. Не го отлагайте, защото всеки ден, в който червата ви са в дисбаланс, е изгубен ден от пълноценния ви живот. Ако сте в зелената зона, окей, поздравление! Използвайте еликсирите за поддръжка. Ако сте в жълтата или оранжевата, започнете с 30-дневния рестарт от книгата. Линка ще видите в описанието под видеото. Ако сте обаче в червената зона, не чакайте и не отлагайте. Започнете с книгата и се свържете с мен за консултация, защото вашето здраве се струва. И още нещо, споделете резултата си в коментарите. Не трябва да споделяте точния брой точки, но ми кажете поне в коя зона сте попаднали. Нека заедно да изградим общност от хора, които си помагат взаимно. Гордея се с вас, че направихте този тест, защото, какво да си кажем, повечето хора избягват истината и защото се страхуват от нея да я чуят. Но вие не сте от тях. Сега вече знаете, а знанието е първата стъпка към промяната. В следващия епизод ще ви покажа точно какво да правите в първите 7 дена на рестарта, стъпка по стъпка. До тогава бъдете здрави. Не забравяйте да ударите по един лайк, да споделите на човек, който действително има нужда от помощ и, разбира се, да се абонирате за канала. Ще се видим съвсем скоро. Чао от мен!